Създадохме тук, в България, нашата компания Power Partner Solutions, която наистина променя и качеството, и стандарта на работа. Върнахме, а и продължаваме да връщаме супер талантливи българи. Ние, българите, имаме дуалистична природа. Казваме, не става нищо от държавата. Мрънкаме, но същевременно сътворяваме чудеса. Тук имаме целият потенциал за бизнес, за живот. Къде ли не живях, бях на високи позиции в много големи компании, но разбрах едно. Българите сме по-креативни и просто сме по-добри от другите. Липсват ни много малко неща, а именно точност и стандарт във всяка една дейност. Ако повярваме, България ще е райска градина. Аз го осъзнах в годините, когато бях далеч тук. Не е нужно да се връщаш, може въобще да не заминаваш. За мен най-якият момент винаги е бил, когато самолета каца обратно. Тук в България имаме прекрасен стандарт на живот. Имаме свобода, която не съзнаваме. Свободата да пътуваме. Да пътуваме до море, до планина, да караме ски. Това за останалата част от света звучи луксозно. Освен пътя до почивката и пътя до хората, които взимат решения, е кратък. Можеш много бързо да стигнеш до тях и да говориш с тях. Така действаме тук, в PPS. Взимаме най-доброто от външния свят и съхраняваме най-доброто от нашия, българския. Аз мисля, че положението в България е такова, че всеки може да промени нещо. Ние в PPS правим точно това. Променяме животи. Завърших за рехабилитатор, а днес съм SAP специалист. Да променям животите на хората ми беше хоби, а сега ми е работа. Компанията ни предлага курсове, които да превърнат всеки в SAP експерт. Лично Васко ми помогна с метаморфозата. Харесва ми, че всичко си зависи от мен в тази професия. Тази метаморфоза ми доказа, че мога да бъда успешен и щастлив у дома. Не съжалявам, че се върнах. Най-негативните неща ме надъхват да продължавам. Вярвам, че можем да променим света през България.